Аз също искам разговор с Big Brother от 3 дни. Само Ваня се вика в изповедалнията. Така му ще ползвате ви още една баня, не е ли така, Петко? Каквото решите, това е. Боже, ти какво мислиш? По-добре ли ще е за вас да ползвате още една баня? Нямаш мнение. Много се станала обрана, но изобщо наистина напоследък кичите няма. Мен за маслините ме пита за мнение. Изказах ти мнение за маслините, за лекарството. Пък аз като те питам нещо, не можеш да изкажеш мнение. Привет, Ваня, за какво е този път у лелията? Колаген се нанесе в помещението на Ева и не спази моята молба и моите условия с нощи. Той влезна в конфликт първо с мен, преди да съм казала да. Той просто се нанесе и намесиха се и другите съквартиранти в моя закрила и защита. Аз не искам да има разправи. Това е. И оставам на вас. Вие да решите дали Колаген трябва да спи в помещението на Ева и да споделям с него баня и туалет на денонощно. Ваня, Big Brother няма да вземе това решение вместо вас. Добре. Ти си човекът, който носи отговорност. Само аз. За тези помещения. И ти трябва да решиш какво ще се случва с тях. Ако пожелаеш, Big Brother ще се намеси. Ваня, искаш ли Big Brother да отстрани вакантното легло на Ева от твоите помещения? Да, ако това накара Колаген да се стои в неговата стая, разбира се. Big Brother ще се погрижи. Big Brother ти пожелава спокоен следобед. Много благодаря. Цялото ми уважение към тази жена, си, че всеки един от нас показва уважение до сега и мисля, че сигурно ще бъде така до края. Но тя сама си забърка тази каша. Сама. Така е. С сега, това, че го приютява, с това, че го храни, с това, че му взима храната, за това, че го гали постоянно. Ами аз си казах следното нещо. Ако тя вземе генерално решение за това къде спи спрямо него, аз лично ще я подкрепя за това той да не влиза там. Нали сме в комуна? Значи в комуната си печелиш територии. Самичък. Даже не вярвах, че толкова бързо се завърти бумеранга и ще удари в главата. Мисля, че ще трябва да още няма. Наско, стига си ми пипал куфарите, защото ще ти пратя призовка после. Предупреждавам те последен път. Я бягай от тук, защото... Ще видим кой ще плаща делата после. Лаладжия. Само лала. Няма ми пипаш вещите. Ще ти пипам код си искам. Но е факт, че събира погледите. Заглеждаш ли? И всички извръщат глави и гледат неодобрително. Такова. Всички извръщат глави в попрес. А? Чука се! Извинявай. Ясно ли ти е? Понеже видях, че беше в спалнята и затова